Здравейте, защото Де, това всяка, са политически всяка, разговори. Истина. А, готов ли сте да влезете в подобна армия за борба с корупция, за съдебна реформа? Вчера представихте целите си, приоритетите си пред обществеността. Да, така е. Добро утро, благодаря за поканата. Нека да кажа така. Готов съм да влеза във всяка армия, която работи за националния интерес на Република България, която има визия и стремеж за постигане на целите за устойчиво развитие на Република България. Добре, господин Михалев, репликата му беше, не знаем дали ще минем през този борт, дали ще го издържим и изпитаме този борт. Създа... Искате да се създаде един борт, морален колектив, и репутационна тежест на кандидатите депутати чрез създаване на политически борд, цитирам, от надпартийни представители, членове на борда да са от Българската православна църква, БАН, Българската стопанска камера, бизнес-друженията и синдикатите, през които депутатите приемат моралния ангажимент за напускане на парламента при загуба на доверие през борда. Издигането и попадането в листи става при индивидуална подкрепа от 300 български граждани за кандидата. Какъв е този борт, генерал Янев? Това Звучи е ново идея. И да. като че ли, на мен първоначално, съжалявам, че ще го кажа, ми, ми се отдалечи, ми се представят от демократичност. Напротив. А, в рамките на съществуващата конституция и закони, ние предлагаме нещо, което а, може да го разгледаме в няколко аспекта, но нека да започна с първото. Давайте. Този политически борт, както го наричаме, при неговото съставяне, при, при възможност той да бъде а, съграден и да работи, той би представлявал нещо като горна камера на парламента. От гледна точка на незаконодателния процес, от гледна точка на чисто моралния стожер на това какви хора влизат в парламента и какви ангажименти те приемат към този политически борт. Той ще е надпартиен няма да е част от партията, напротив, споменахте... А кой ще преценя моралността на членовете на този борт? Самите организации, към които подготвяме писма, в които писма обясняваме какво търсим. Това трябва да бъдат утвърдени хора, познати в обществото, с съответно тяхна кариера, която предполага, че са достигнали такъв етап от развитието си, че те могат да изпълняват и такава задача. А какъв е смисъла? Смисълът е, че всички кандидати за депутати, както казахте, и а, отговарящи на условията да бъдат подкрепени поне от 300 човека, mm -hmm. а, които съответно ще дадат своите контакти и биха могли да бъдат интервюирани, да кажем, по телефон или имейл, или няма значение каква е техническото средство, което да се каже, вие познавате ли а, този кандидат, знаете ли него, неговите качества, а, той отговаря ли на профила, който представлява в неговото CV, неговия морален облик и всичко останало последствие тези кандидати се явяват пред борда и а, поемат именно този морален ангажимент, че те влизат в, в политиката, влизат в парламента, Тоест, т.е. те се явяват в листи и отиват пред него величество избирателя и влизат в парламента, поели ангажимент за определени посоки, Разбирам програми и визии, критери, които трябва да бъдат по реализирани. По които да се преценява, че един депутат трябва да се тръгне от Народното събрание след решение на този борд. Тези критерии са в момент на разработване. И Предполагам, че това е част от, от текстовете, които са написани в, в писмата за съответните организации, които стана въпрос, защото идеята е тези критерии да бъдат направени съвместно. И а, нека да кажа така: този борт за тази кампания много трудно може да бъде създаден в оставащото време. Така че това е част от дългосрочната визия, дългосрочен проект на, на партия Български възход, и ние ще се стремим да го реализираме за следващите кампании, когато се появят или най-малко за местните избори до година. Много сте изчели, предполагам, от анализите след вчерашната ви прес-конференция за този борт. И тук искам да ви запитам, имате ли съмнение, че този борт като идея граничи с нарушаване на Конституцията? Защото в Конституцията има принцип, че веднъж избрани депутатите представляват целият народ и не може да се обвързват с задължителен мандат. А тук при вас явно не е така. И освен това, църквата, няма, няма... църквата е забранила да се занимава с църквата политика. Църквата по принцип не се занимава с, да. с, с, с политика, но като, като духовен, морален стожен на обществото, ние сме длъжни да ги питаме. Други въпроси вече те какво ще решат. Все пак уважаваме независимостта на Българската православна църква, вероисповеданията и <къх> всичко останало. От гледна точка на Конституцията не мисля, че се нарушава Конституцията. Защото тук решението на този борт, моралното отзоваване на, на този кандидат, то няма задължителен характер. Ние не нарушаваме Конституцията, ние не казваме, че създаваме нов ред в Конституцията, която регламентира а, мандатността. Тоест какво? Депутатът ще излезе от парламентарната група на Български възход и ще стане независим? Не. Ами? Този борд ще презове депутата да напусне парламента. А, той може да не напусне парламента. Изобщо. Това вече е негово лично решение. Но този борд ще работи в а, едни такива условия на, на прозрачност, на условия на информираност на обществото. И когато този борт отправи това послание към въпросните 300, 500 или 1000 човек, които са го подкрепили, те ще и поискат този депутат да напусне парламента. Разбирате mm -hmm. ли? Тук не работим на принципа, на някаква принуда, която е предвидена в конституцията или Няма законите. Няма да карате депутатите ви да подписват не, договори, не, защото не, какво ли не чухме? Не, и детектори неща, и така нататък. Много и в този борт вече и... да ви кажа малко, много ни дойде новосте, на всички. Новост е, и те първа ще се разработи в детайли, но в крайна сметка идеята е тази. Идеята е да се търси а, морален ангажимент от тези хора. Имате ли обаче притеснения за следното? Малко упростявам... Тази ситуация аз съм ваш депутат. Представяме си Лорен Джова, е депутат на Български възход. И в този борт има някакви хора, които на мен не ме харесват. Дали от предишната ни работа, нещо съм ги настъпала в някакъв момент. Абе, не, ми, не ме харесват. Не, не ми одобряват поведението в парламента и така. Как ще минимизирате чисто личностните отношения и, и, и чувства и емоции, които би изпитал един човек спрямо друг човек? Просто търся критерии. Това е, това е винаги а, труден въпрос от гледна точка, когато става въпрос за човешките взаимоотношения, харесване, нехаресване. Защото аз за вас може да съм много добра, ама за точно Виктория така. Ангелова, която ми е продуцент, да не съм. Точно така. А, значи личното а, как да кажа, преценка, стремежът на, на всеки един от нас а, бързо да лепи етикети и да казва този е лош, този е добър, трябва да бъде сведен до минимум, с, точно на базата на критерии. Тези критерии се Разработват не искам да коментирам върху тях в а, момента, защото те са обект и на обсъждане okay. с въпросните организации, а, с, с, с които ще говорим, за да направим този борт. Но в крайна сметка, нека да кажем и следното: Нашето общество като че ли свикна общественото мнение да бъде крайната присъда, и крайният етикет за един човек или за дадена дейност, или за определен процес. А, Нека да, да си а, спомним, че ние имаме институции. А този борт така прозвуча пър, първо. Сигнално това е, си представя. Естествено в едно представяне на една прес-конференция не могат да си кажат всички детайли. Uh -huh. Първоначалният интерес или първоначалното объркване го има. Но с времето ние ще изясним всички детайли да, и пак ви казвам... са важни да, пак да ги ви казвам, тези критерии не искам в момента да ги коментирам, защото Разбравим. те са първо предмет на коментар с въпросните организации, Разбравим. които биха. Вся с тези коментари някои от тези организации сме имали предварителен разговор, но все пак трябва да формализираме процеса. Добре, а, български възход пошегувахме се в началото на разговора, така приключихме с Стоян Михалев и влязохме с вас в студиото, че сте готов да влезете във всяка армия, която да се бори с а, м... корупция, съдебна реформа. Общо за нещата, които вие си поставяте като цели, ако щете в вашата предизборна кампания и в евентуалното ви участие в парламента 48-я. И тук искам да ви попитам какви са конкретните условия на български възход, защото казахте, че има такива, някои от тях споделихте, но накратко, ако трябва да ги формулирате, 3, 4, 5, какви са вашите условия, за да влезете в коалиция? Някои от тези приоритети ги информирахме българските граждани вчера на пресконференция. Значи на първо място демографската криза. На второ място грижа за економиката. И неравенството. И на трето място, грижа за администрацията, която трябва да бъде променена, да кажем, да работи на принципа на меритокрацията и мадността. Така че наистина да бъде в а, а, помощ на българските граждани и на българския бизнес, а не да работи за себе си, примерно, каквото усещаме има много български граждани. Още един приоритет, който не споменахме вчера, който според мен е много важен. Това е приоритета децата на България. Разбира се, всички ние сме деца на България, но тук става въпрос за младото поколение, за неговото възпитание, за неговото образование. Защото ние сме свидетели как нашите деца не получават необходимото качествено образование. Говорим и чуваме достатъчно анализи, че децата ни излизат функционално неграмотни в една степен, в един процент от училищата, от университетите, а друг един по-малък процент, които се с повече помощ от учители, от родители и така нататък са в, в горния, да кажем, сегмент на успеваемост, по-скоро намират реализация в чужди економики, но не и в България. Тези проблеми трябва да бъдат адресирани и трябва да бъдат решени. И, и да имате някакси чуваемо си от срещната страна, за да влезете в коалиция, от това, което разбирам. Точно така. Искам на финал, наистина, много въпроси имам към вас. Две минути обаче ни остават. Много бързо мина времето. Покрай този борт трябваше да, да го обясните. А, кажете ми за Газпром. Много е важно. И как, ако днес вие управлявате, ще се справите с инфлацията, например. Защото това е другия проблем. Но дайте с Газпром първо, защото много, много... Газпром много, напоследък, нека да кажем, че политическия ни дебат се газифицира. Но газа не е единственият проблем. Другия проблем се е въглещата. Преди това говори тук господин Хиновски, да. който, който каза важни неща. И, и ние трябва да, да гледаме нещата винаги комплексно. В случая с газа, най-важното е да се защити националния интерес. Националният интерес в случая означава достатъчно количество, достатъчно ниска цена, така че българският бизнес да бъде конкурентно способен. Българските семейства да са в състояние да ползват тази услуга и да плащат а, поносима цена. Защото а, скоро слушах а, едно интервю на, на, на господин Васил Велев, който казва, че моментна ситуация до момента е направена така, че две средни работни заплати плаща всяко ми, ми, а, семейство. Повече. И през предстоящия сезон има, няма Добре. всички недостатъци. Това е перспективата. Приключва ни времето. Дайте ми с едно изречение. Газпром трябва ли да се поднови договора през 2023, т.е. да се подпише нов, защото този изтича до края на годината? Да или не? С Граспом задължително трябва да се водят преговори. Първо да се изясни, ще има ли санкция за тази годишната неизпълнени количества или не. Въпрос на 1 милиард, за който стана и преди това дума. Това е много важно, защото арбитражният съд решава. Не решаваме ние какво мислим, кой кого е спрял и как е направил. И да, задължително трябва да има разговори за бъдещ договор, защото най-добрата цена вероятно може да дойде от там на базата на това какво има в региона като предлагане. Добре и последен въпрос вече. За коалициите, наистина ни с всички абсолютно сте готови да го говорите? И с ГЕРБ в лицето на Бойко Борисов, и с ДПС, с лидер Мустафа Карадая, и с всички, и БСП, и всички от тези, които видяхме като партии в 47-я парламент? Многократно съм заявял, че няма червени линии. Политиката е взаимодействие. Влизането в парламента е именно това. Се говори с всички други въпрос е какво ще се реши и какво би могло да се направи с някои от всички. Тоест, Тоест отворени сте към всички. И към продължаваме абсолютно. промяната, че не ги споменах, пък те бяха. Правило на, на, на участие в парламентарния, в Добре. политическия живот е взаимодействието. В крайна сметка, партиите за това влизат в парламента, за да намерят начин, чрез това взаимодействие, да търсят решение за функционирането на изпълнителната и законодателната власт. Опасявате ли се, че с коалирането с тези самишленици и познати политически формации, някои ги нарекоха политически номади, такива и хамелиони, хора, които са били вече в политиката, но няма да спечелите онова доверие, което ви беше дадено на социологията. Казах вече по-рано. По Ние сме много бързо влеп... бързи в лепенето на етикети. Така нека, е. нека да не слагаме толкова бързо етикети, а да видим възможните резултати. Бихме ли могли да работим с тях, не бихме ли? Да, тази кампания е достатъчно близко. Ще видим какви са резултатите от кампанията, до каква степен ще е умен да, да се сработим с тези а, партньори и да видим по-нататък дали е възможна колаборация. Добре. Всичко Благодаря. е възможно. Благодаря ви, генерал Янев. Благодаря и аз. приятно да сте тук.